Сейчас страшно много эмоций. Аз лично се чувствах страхотно, защото Лудогорец е много силен отбор и целият матч беше супер и работата естествено не е свършена, чакай много тежък реванш, но беше чудесно да победим. Усещахте ли, че вие контролирате матч? Ми не мисля точно, че ние контролирахме матча. На моменти да, на моменти не. Мисля, че се представихме силно, изпълнихме така до голяма степен тактическия план. На моменти от умора и от липса на концентрация нали, правихме грешки, но мисля, че в някои моменти успяхме да контролираме матча. Запазихте ли сили за дербито в неделя? Да, има време да си, има време да си починаме. Кратко е, но все пак има. Чакани тежък двубой с ЦСКА, все пак, който е много важен и мисля, че ще отново ще излезем на 100% с още по-голяма енергия в вечерното дерби. Ще липсва ли треньора Станимир Стоилов? Да, аз не знам какво е станало от вас. Разбирам, че той няма да е с нас. Между другото, ще ни липсва страшно, но той ще ни подготви много добре и тренерски екип, който е помощник тренерите и нашите тренери ще ни помагат достатъчно, но ще усетим неговата липса със сигурност.